Финдли? Паячето Лукас в самотният Лукас. Къде си? Къде съм? Ясно. Еха, каква нощ беше. Благодаря за партито, Кевин и Айрин. До после. Финдли? Болди? Къде са всички? Много странно, но защо спи още? Чудя се. Защо навън е толкова тъмно? Още е нощ. Но как така? Всички ли спят още? Само аз ли съм буден? Може да е весело. Наистина е весело. Хей, Финдли! Да. Финдли! Буден ли си? Апчих! Еха, той спи като пън. Защо и аз не мога? Болди, буден ли си? Болди! Добре, сладки сънища, друже. Не сега, Лукас, спи ми се. И ти ли спиш, Прашло? Наистина съм сам. Не искам само аз да съм буден. Сега ще се напъна и ще заспя. Стискайте палци. Не, още е тъмно. Може би приспивна песничка. 10 малки паяка в паяжина лежат, майката им пее бързо да заспят. 9 малки паяка в паяжина лежат, майката им пее. Що за странен звук? Арло! Той обича нощта. Арло! Хей, Арло! Искаш ли да си играем? Сигурно е с майка си. Май просто трябва да изчакам до изгрева. Бродя из дома самичък посред нощ и е хубаво. Не! Я да видя дали авокадо не е станала. Продължава да спи. Ами ако си остана сам завинаги? Всичко е наред, Лукас. Аз съм тук. Ти ли си Димпълс? 8, 9, 10. Здравей, Димпълс! Ще събудиш бисквитко. Ти защо не спиш? Обичам нощта. Спокойно си броя камъчетата. А ти защо си буден? Събудих се и не можах да заспя отново. Май си имал доста дълга нощ.
Аха. Знам какво ще те приспи. Така ли? История за едно смело малко паяче. Всичко започнало, когато паячето се събудило в паяжината си посред нощ. Точно като мен. Когато разбрал, че само то е будно, било толкова тихо, че да не събуди приятелите си. И малкото паяче и приятелчето му заедно посрещнали изгрева. Хей, това паяче аз ли съм? Това подейства. Сладки сънища! Хей, Лукас, да идем да закусим? Лукас! Ачу! Значи ще пробвам по-късно.